На боен. На боен съм и аз. Далече още. Абе, ето го Авенджера, бе, искам го Авенджера, не го искам това. Вземи го него. Разстреляй, бре! Ето го, Авенджерчето. Стреляй, бе, мама ти дева. Далече сме още. Аз ще го еба в устата. Не е толкова далече, да стреля. Аз мисля, че не е толкова далече, ама не стреля. Аре, пищи, бе, бате, стреляй, бе! Ти си... Добре, пуск. Ти си по-близо, пуск. И аз пуснах по Авенджера. Че сближихме с танковете много. Не се снижавай много. Знам. Не снижавай, защото си мамата ебало с тия танкове. Ти сближи много. Добре, Лайнебекър убих. Имаш попадение. И аз имам попадение. Я да видим. Добре. Стрелям по Чапарала. Браво. Аз отхождам след първия. Втория не мисля ще да рискувам. Танковете са много близо. И Чапарала долу. Браво. ПВО-то най-страшното го не. Нема ракети вече. Стрелят по тебе, внимание. Стрелям, да, знам. Ти оръдия ме... Да. БМП-тата са... Не, танковете са оръдията. Абе, сега БМП-тата стреляха по тебе. Ти много близко си, те като го качиш по-високо да не мога да дигнат оръдието и горамиш. Да, ама снижих, да. Не съм и много ниско да ти кажа. Не, са не си, предния път като са те кацали. Предния път по дърветата. Не, за това. Той като му се дигнеш, той колко е? 20 градуса или нагоре? 30 или колко? Да, 30. Танка с оръдието. Да, колко му се, каква му е елевацията нагоре на оръдието се чудех. 30 градуса на танк. Даже няма и 30. Мисля, че няма 30. Това се чудех. Добре, аз почвам танковете, ти си стреля там БМП-та, ММП-та, вулкани. Намеря това. БМП. Така, дай газ. Пуск. Поражение. Така. С един заход ти по една цяло заход. Не, по една. Аз по две. БМП-тата и танковете са... Аз съм лаком. Да, знам, ама. Абе, в реалния живот, да ще те питам, ако си там. В реалния живот няма и да ти отидем даже, бе. Сигурен съм, ама. Представи си, че си там. Не. Дали ще ги работиш по две? Сигурно, бе. Една и газ на дома, една и дома направо. Една поразяваш, се прибираш. Няма да има втора атака. Не, сега ще имам възможност за втора. Не сега, да, ама аз ти казвам в реалния живот. В реалния живот... Поразяват цел, поразяват и отход. Веднага, отход рядко влизат за втора. И отход, бат. Отход на момента. Отход се прави веднага. Тук ние сме си лакоми, ама... Опа, два танка отидеха с един заход. Няма да мога всичките да ги убия, защото нямам толкова ракети. Искам тук БМП-та и това. БМП-тата, че са опасни, тия двойките. Единичките не са толкова, но двойките са много опасни. Една двойка ударих. Така, оп, не. И вече БТР-ите могат да ги насереме с нурсове. Можем. А Вулканово, тъпали го? Не съм го още. Ще аз се опитам да го намеря. БМП-1 обаче взех. Това кобрата какво беше? Някакво джипче такова малко, някакво БТР-че.
БМП-то правят го Грузия на такива. От пистолет може да спре патрон. Горе-долу от Макаров може да спре куршум. Може ли? От Макаров картон ще спре куршум. По-дебел картон. Ми горе-долу това спира. Автоматен такова... Автомата шие ли го? Да, прошнурова. Айде пак. По какво работиш? По танковете. Добре. Аз ще търся са... Вулкана да разкарам. Да не ни тормози. Много излежих тук сега отблизо и затова само една цел. Една. И ес попадание. Браво. Така добре отдалеч. Иначе, бата, като сближим тук и те каквото може да стреля, всичко стреля по мене, бата. Всичко, каквото има нещо цев, дуло. Айде и вулкана го направиха. Сварка. Не е добре сварка. Не е добре. Знаеш откъде идва това сварка? Не, точно. Сварка, не знаеш какво е на руски? Такова... Сварили сте се. Не, заварка, бе. Да. Заварка с електрожен. Електросварка. Това идва от Афганистан. Като са работили, нали, авиацията и хеликоптерите и нали, по текса тия са използвали много ДШК. Едрокалибрена картечница и тя от въздуха изглеждало все едно някой работи с електрожен. Като стреля ДШК-то, абсолютно все едно някой заварява долу на земята нещо. И се почнали да му викат сварка, да мека електрожен. И така е останало. И тук е, нали, тук малко Ми-24 леко в DCS леко е вързан с тия афганистанските и шуроти и така. Колко ракети имаш? Бали му майката. Аз още 4. Тук имаше ли някаква индикация какво ще имам? Нема. Трябва да ми се гледа най-добре. Не, ясно на кабината имаш, ама не знам точно как беше. БМП-тата ще гледам да изчиста аз и после 3 ракети. Танкова. 3 ракети имам. Добре. Нямам пропуск до сега с ракета, така че... Ясно. 5 цели съм набил, я да видя. Петичка. И аз толкова. 4, бе. И петата току-що е от теб. Сега ще я даде. 5 съм и аз. 2 ПВО-та, 3 БМП-та. Танкове, сега ще поотработа по танкове, каквото има, ако ми намери БМП още едно. Те колко беха, помниш ли да тия БМП-та? Много си близо. Много съм близо, защото много от високо и трябваше да наведа носа и сама и няма го удари. Добре. Стрелят по мене БМП-та. Стрелят. Не е БМП-та. Червени трасери. Има и червени. Чакай го видя. Видях го откъде. Видях го. Това е последното БМП ще ви... Чакай, че много сближих. Да, много сближих. Сега се връщам да работя по БМП-та. Че поне да съм им във фланг, да не съм им с гъс. Че ще ме опукат. Его, стреля, мамка ти да еби буклук да еба. Влизам в атака, Виждам. И имам скорост поне да избегам. Че е малко змейка. Змейвай. Те вече не стреля. Я да видим нещо. Повредиха ли ме? Не. Нямаш. Жив съм, здрав съм. Цел съм. Да бе да те еба. БМП ми даде мало, но да еба и аз. БМП? Аз танковете ще... Много сближих. Нищо, аз ще го довърша.
Имам още 2 ракети. Много сближих. Чакай малко да... Искам малко да отходя от по-далече да захода. И аз така, и аз много се сближих и... Аз просто... Отхода ми беше къс. Отходих и веднага обърнах и... Това става, ама като работиш само с уреди. Някакви такива по-безопасни цели. Няма БМП има ли там с 30 мм, просто нямаш. С уреди, можеш да го убиеш, ама трябва му змейваш. Тогава да го атакуваш. С уреди само осморки на тех и... Става сложно става. И после, ако не го поразиш от хода, вече е тем. От хода ще го вкарал зад, като стойте ме гледа. Да. В жопата. Там. Айде, завидиме се. Има още танкове, да, има още 4-5 танка, мама му да еба. Има, трябва да ги внимавам. 3 танка има още. Аз имам 3 ракети, ще гледам БМП-то да изпукам. Аре бе, поиск. APC... Не. Бро. Аде бе! Окей, нямам повече. Най-накрая го видей го да те го остат. 2 такова. Не. Там е... Отхожда много, се сближих. И аз се сближих. 2 танка за един заход. Ударих, още един остана. Но ти май нямаш ракети повече. Не, имам само нурсове. Добре, изчакай малко да поработа и тогава. Да. Има БМП, го стреля по мене. Има танк. Аз имам 3 ракети. Нещо тъпото БМП ми го дава неразпознато граунд и докато го намеря, го бърках. 8 тура, 8 цели съм ударил. Браво бе. Това път Петрович добре се представи. Иначе някой път пропуска. Пропуска понекога, да. Хобота мръсен. Аз се връщаме сега БМП-то първо да смажа и танка и мога да им влизаш с оръдие с ракети. Само за дръжк малко. Няма проблем. Аде бе. Еба майката кобра. Какво БТР? Какво е това бе, бате? Защо не го... Пичка ти майчина. Удариха ли те? Не съм, ама не го избира то. Дава ми само БТР-ите и това. Може би няма. Има едно БМП, не знам защо не го... го стреля БМП. Стреля, виждам. Да, той ми каза това. Че го намеря аз да го насипа с такова. Там при дърветата, обаче мога не го намира. Дай танка да убия, па после ще се занимавам с това. Поне танка да изчисти. Само, може би от този курс, откъдето захождам, не е добре. Един танк има останал, едно БМП и после съм чисти. Аз имам 3 ракети. Защо не ми намира... Много искам да убия БМП-то. Той не го намира това. Всичко друго намери, само не в списъка само не го него. Убий го, да, с нурсове. Браво. С нурсове го насипах. Браво. Браво, много добре. Аре, това танка. труп ли е тук, бе? Аре бе, отваряй бе. Аре, отвори бе! Какво ти не е, бе, майка?
Чукат по мене. БТР-ите чукат. Ама кобрата не можах да я... И това беше БМП-2 между другото, дед го убих сега. Да, Т-72 долу. Така. Тия не са... БТР-ите не са толкова страшни, имаме кацна един-два пъти, ама танка поне убих. Така. Мога пристъпваме към оръдия, към тия... Аз съм вече на Нурсови на оръдия, но чакай, че да го малко да го... Чакай да видя къде е кобрата. Ето я. Между дърветата. Не дам пред дърветата. Да. Ударих я. Браво. Я, това БТР. Що не стреляш са? Окей. Два БТР запалих. И аз. Гледай какво направихме тук, бе. Мазал. Всичко Обаче не пуши. червено стрелят от тук. БТР стреляли с червено. Червено и зелено, да. Той е с 7,62 картечници има, ПК, ПКТ има и КПВТ. КПВТ има 14,5 и тя е опасна между другото. О, да. Мен е бил БТР, свалял ме.